И с него да ходим на море, да скачаме от високо, защото имам намерение да отидем на Созопо, има там да скачаме от високо по водата с GoPro, ще е мега интересно. Това не ми трябва. Headshot. Къде да удариш? Това не ми трябва. Headshot. Тебе ли ударих? Тебе ли ударих? Тебе ли ударих?